През уикенда от Централната банка възразиха на изводите от доклада на аналитичния отдел на частна банка, които гласяха, че имотите в София са силно надценени. Това стана ясно думите на подуправителя на банката Петър Чобанов пред Евгений Генчев в предаването на Фокус. Влизаме в тази тема след тези изводи, че жилищата в София трябва да поевтинеят с близо 50%, за да отговорят на доходите ни. Георги Ангелов, икономист от Отворено общество и кредитния консултант Тихомир Тошев са тук при мен. Георги Ангелов в студиото, а господин Тошев на пряката ни линия. Здравейте и на двама ви. Здравейте. Здравейте. Давам думата на господин Ангелов като гост в студиото. Какви са първите изводи, които вие направихте по отношение на този доклад своеобразен? Имаше и, както припомних, и рязка реакция от БНБ. Подуправителя Петър Чобанов. Всъщност потвърждават се така и други данни, които виждаме. Ето, миналата седмица излязоха данни за кредитния растеж и всъщност имаме най-високия растеж на ипотечните кредити от десетилетия и половина насам. Тоест, това потвърждава тезата, че наливането на все повече и повече пари на пазара на имоти не води до това да има повече жилища, води до това, че жилищата поскъпват все повече. И резултата е, че по-малко хора могат да си ги позволят. И всъщност това е в крайна сметка проблема. Заплатите нарастват по-бавно от цените на жилища и то дълго време, не е една или две години. Възможно ли е жилищата да поевтинеят с близо 50%, за да отговорят на доходите ни? Господин Тошев, след това ще питам и вас, господин Ангелов, същото. Ами, моето мнение е малко по-различно. Наблюдавайки пазара и работейки активно на него, виждаме, че въпреки, че имаме 5 поредни 3 месечия с спад на броя на сделките, това не се отрази на цените да тръгнат надолу, а напротив. Статистиката показва, че имаме около 10% ръст и тази година при намаляващия брой сделки. Другия факт, който е много важен, е, че имаме много голяма депозитна маса, много спестени пари. И ако погледнем броя на сделките, които са кешови, без никакви кредити, те са половината. 50% от сделките стават с кредит, половината стават с кешови пари. Така че пазара е този, който може да определи кога цените ще тръгнат нагоре, цените тръгват надолу. Цените тръгват надолу тогава, когато купувачите намалеят, отдръпнат се, продавачите се увеличат, предлагането се увеличи. За сега обаче такъв сценарий на пазара не виждаме. Точно този рекорд в ипотечното кредитиране показва това, че и тези 50%, които купуват с кредит, са доста активни в момента. Господин Ангелов. Вижте, за мен на оптималния вариант, разбира се, е заплатите да растат по-бързо, нали, защото все пак това е съотношение между цени на жилищата и заплатите. Единият вариант е... Не да спадат цените на жилищата, да се повишават заплатите на хората. Точно така. Единият вариант е да се стринат цените на жилищата, другия вариант е да се дигнат заплатите, а третия вариант е и от двете по-малко, за да може да се стигне до някаква нормална пресечена точка. Най-добрият вариант е, разбира се, третия. Тоест, балансирано заплатите да растат по-бързо, а пък цените на жилищата по-бавно. И това става с успокоение на тази кредитна експанзия. Т.е. тук БНБ трябва да се намести, така че да не се налива толкова много пари в един пазар, който започва да прегрява и да прилича на балон. Вижте, и тук беше казано, все по-малко сделки има, обаче цените продължават да растат. Просто за по-малко имоти се бият повече купувачи и те дигат цената, което не е добрият подход, защото и този, който си е купил, аз изпомням хора, които си купиха 2008 година жилища и цяло десетилетие след това си биеха главата. Защо си купих толкова скъпо, като следващата година се стрина на половина цената. Между другото и предишната криза бяхме така. В България цените продължаваха да растат 2008 година, 2009, докато всички други страни се сриваха. И ние така винаги с една година закъснение спрямо останалите страни, но тогава не избегнахме този проблем. Спомняте си, имахме поне 7-8 години, в които пазара на жилища умря, никакви ипотеки не се даваха, никакви ипотечни кредити от банките и те замразиха кредитирането. Това е лошия вариант. Да се надуе един балон и след това, като се срине 10 години, да умре този пазар. В момента намираме вариант, ли се в такъв балон, според вас? Намираме се в началото на такъв балон, който все повече се... Ако го оставим още една година да се надуе, след това
сривът ще бъде страшен. По-добрият вариант е да по-умерено да расте кредита, но пък пазара да е стабилен за дълъг период от време, вместо да имаме такива цикли нагоре-надолу. Но тук казвате на ходца от БНБ. Точно за да така, се случи БНБ да се трябва, това. Трябва да е по-активно, защото самите банки очевидно нямат желание да спрат кредитирането. Виждаме и всички участници от пазара много искат да върви пазара нагоре, но това е измамно. Господин Тошев, моля ви да коментирате за финала това, което спомена господин Ангелов. БНБ е страната, която би следвало да се намеси и да спре с това кредитиране, за да може този балон, който е в началото на своето издигане и надуване своеобразно, да не се спука в някакъв момент. Да достигне до едни размери, в които общо взето може би няма да има страна, която да не пострада в една такава ситуация. Естествено, БНБ има контролната функция и трябва да следи точно това прави. Тя няколко пъти увеличава антицикличния капиталов буфер. Има и други инструменти, с които може малко да охлади кредитирането, но нека да кажем, кредитирането тази година е рекордно като обем изтеглени кредити, но като брой с 2% имаме спад спрямо миналата година. Така че вече има леко намаляване на кредитирането, защото броя е важен. Обема е, идва по-големи обем, идва от по-скъпите имоти и съответно теглянето на по-големи кредити. Моето мнение е такова. Хората, които искат да излязат на този пазар и да купуват, да теглят кредити, трябва да са много внимателни. Ние виждаме в България, че вече има сектори, които почват да са по-затруднени. Ако хората виждат, че имат ръст, имат риск да намалеят доходите им, да загубят работа, да не излизат на пазара. Но не мисля, че пък хората, които са стабилни финансово, тук въобще кешовите купувачи не ги коментираме, които са стабилни финансово, могат да изтеглят кредит, могат да предвидят бъдещото увеличение на лихвите, което най-вероятно ще се случи още в началото на следващата година. Те не би трябвало да чакат някакво време, в което цените биха паднали, биха купили по-евтино, защото ако върнем назад, хората, които правиха това, обикновено загубиха и после купиха доста по-скъпо. Благодаря ви, господин Тошев, за това, че взехте участие в този разговор в ефира на Твой ден. Господин Ангелов, завършваме сега. Смятате ли, че всъщност е реалистичен този план и посока, която биха могли да поемат от Българската народна банка за така укротяване на ситуацията в момента, ако приемем хипотезата ви, че влизаме в един процес, който финала му едва ли ще бъде толкова здравословен, метафорично казано? Да, абсолютно. Мисля, че сега е правилният момент. БНБ, разбира се, няколко стъпки направи вече, но за сега те не дават ефект. Ще трябва и още стъпки да направи. Сега е благоприятният момент, защото банките имат големи печалби. И е много лесно БНБ да накара банките да рекапитализират тези печалби, да вдигне капиталовите изисквания, да създадат буфери, което първо ще укроти кредитирането и второ, те ще бъдат подготвени по-лесно да минат през лоши времена. Дори, може би, дори да избегнем лошите времена. Ако се подготвим достатъчно рано, може въобще да избегнем лошите времена. Така че сега е момента, трябва да се действа. С едно изречение на финала, очаквате ли обаче в този процес, освен БНБ, някакво отношение и стъпка да предприемат и строителите, предприемачите? Тоест да намалят цените? Не много, но да има някакъв такъв процес, тенденция по намаляване на цените? Или едва ли? Звучи нереалистично. Вижте, по-скоро реалистичното, за да се балансира пазара, ако има повече търсене, трябва да има и повече предлагане на жилища, за да може да се балансира пазара. На каква цена обаче? Всъщност цената е, когато търсенето толкова много расте, а предлагането е същото, всичко избива в цената. Разбрах. Това е, т.е. за да се балансира пазара, трябва да имаме, според мен, разбира се, това е друга тема, но София трябва да се разшири, не толкова да се уплътнява, както сега с все по-високи сгради, които само дига цените, а да се разшири с нови квартали, които да има ниско строителство. И това е начинът, по който да се отпуши и предлагането на жилища, за да може да балансира търсенето и този пазар. Просто трябва да се търси винаги баланс между търсене и предлагане и на пазара на финансови, и на пазара на имоти. И ако има дисбаланс, това избива в цени и в такива балони.
Ще ви попитам, възможно ли е от тези процеси на практика да се повлияват и цените на имотите, но не на база предлагането и избора на хората, по-скоро от чисто икономическите аспекти? Ами за мен основно... Сега инфлацията се успокои, ако трябва да свържем с инфлацията положението. Сега започва да се успокоява, но виждате, че в еврозоната по-бързо се успокоява инфлацията. Там кредитирането спадна почти до нулата. А в България, напротив, кредитирането се ускорява и затова инфлацията не може да спадне толкова бързо, защото продължаваме да наливаме. Да. 300 милиона само ипотечни кредити на месец. Сметнете ги на година, това е близо 4 милиарда. Те 4 милиарда продължават да захранват тая инфлация. Тоест, едно успокояване на имотния пазар ще доведе до балансиране и на инфлацията, и на макроикономическите проблеми. Благодаря ви, господин Ангелов, за това гостуване. Присетихте ме за началото на бума на инфлацията, когато всъщност ЕЦБ вдигна лихвите именно с цел да намали инфлацията до 2%. И това проработи. И това наистина инфлацията падна до 2,4%. Благодаря ви. А сега от този коментар и анализ продължаваме темата, отивайки в Пловдив при Благой Бекриев, за да разберем как гледат брокерите на тези данни. Благо, здравей, разкажи ни как възможно ли е наистина такова драстично поевтиняване на имоти. И всъщност не ти да ни го разкажеш, а какво виждат и смятат за реалистично брокерите на недвижими имоти. Добър ден от Пловдив. Намираме се в квартал Христо Смирненски, който с бързи темпове през последните години се разраства, именно защото се строи ударно именно в този район. До мен сега е Яна Хинкова, която е управител на Агенция за недвижими имоти. Здравейте! Накъде в момента тръгнаха цените на имотния пазар? Може ли скоро да се спука така наречения имотен балон? И цените? Очакваме ли скоро да поевтинеят? Докато разговаряме с вас, нека да влезем в това жилище, за да онагледим този разговор. Здравейте първо на зрителите на Нова. Можем да кажем, че има успокоение на пазара. Говорим за продажбите на апартаменти. Като това го наблюдаваме, може би, в третото тримесечие на тази година. Купувачите или клиентите, които търсят покупка на имот, са изключително прецизни. Явяват се с абсолютно точни, конкретни желания на огледи и са ориентирани приоритетно към новото строителство. Това, което може да кажем да сегментираме пазара за Пловдив е панелното или по-старото панелно строителство започва вече да се наблюдава спад в тези цени, както и квартали, които не са интересни, по-крайните квартали, които не са интересни за покупка. Този спад, колко процент е? Не можем да определяме точни проценти, може би между 10 и 20% наблюдаваме по отношение на сделките с недвижими имоти. Как ще коментирате този анализ на една от банковите институции у нас, че жилищата са прекалено завишени с над 47%? Има ли такова завишение изкуствено и тук в Пловдив? Сега мога да кажа, че България е част от световната икономика и няма как да не бъде повлияна от икономическата ситуация в света и конкретно инфлационните процеси. Вдигането на нивата, на стойностите всъщност на недвижимите имоти е съвсем логичен процес по време на пик, по време на развитие. Сега наблюдаваме успокояването на пазара или така нареченото махало в точката, в центъра на махалото се намираме в момента, т.е. като пазар по отношение на недвижимите имоти. Спаднаха ли сделките? Наблюдава се лек спад, но може да кажем, че се компенсира с изключителен интерес към земята съответно, към опита за строителство на самостоятелни жилища. Хората, които си купуват жилища, главно на кредит ли ги взимат, теглят кредита, за да го придобият, или със собствени пари в кеш плащат? Какво е вашето наблюдение? Моето наблюдение е, че имаме огромен процент, разбира се, на кредитиране, но имаме и кешово разплащане, т.е. след продажба на собствени имоти, наследствени имоти, се реинвестират сумите в покупка на нови жилища, примерно в града. Банките лесно ли отпускат кредити все още? Банките отпускат кредити при определени условия. Трябва да имаме определени условия на клиент, които трябва да изпълни.
Малко по-рестриктивни са към момента, но в никакъв случай не може да кажем, че не работим съвместно добре с институцията. И за да нагледим всичко това до тук, този апартамент, в който се намираме, да, каква е цената на квадратния метър? 1400 евро, но имайте предвид, че... Това не е ли твърде висока цена? Стойността на имота се определя и от местоположението съответно, от качеството на строителство, от името на строителя. Така че много са факторите, които формират стойността на един имот. И на финала, много кратко. Да. Сколко поскъпна цената на жилищата в рамките на тази една година? В рамките на една година може би над 25%. Ръст. Имаме, говорим за цяла година. Добре, много ви благодаря за този разговор и този анализ. Така обаче стоят реалните неща на пазара на имоти у нас. Благодаря ти, Благо. Новините сега, уважаеми зрители, продължаваме.